Здравейте, казвам се Кирил Георгиев и съм учител по уроки джаз китара в Бендхаус. Основна цел на моята методика е постигане на импровизационни умения и свирене в екип. За най-добри резултати в началото уроците започват на класическа китара с нейлонови струни. След известно време се преминава към електрическа, акустична или класическа китара според предпочитанията на ученика. За постигане на желаните резултати е необходимо овладяването на набор от технически упражнения, като гами, пентатоники, хроматизми и други технически упражнения. Гамите се състоят от 7 тона и биват мажорни и минорни. Пентатониките се състоят от 5 тона и пак биват мажорни и минорни. И хроматизми, които се състоят от 12 полутона и са ключови за развитието на двигателните функции на лявата ръка. Много важна част от придобиването на умение като изпълнител е свиренето с бекинг тракове. От една страна за развитието на слуха и ритмичността на ученика, а от друга страна за умението да свириш с други хора. Повече за свирането с бекинг тракове ще демонстрирам в друго видео от същата поредица. Това беше всичко от мен. Надявам се това видео да е било полезно за вас. До следващия път.